Община Бургас започна инициатива по възстановяване на фасадите на сгради, паметници на културата и такива в групови паметници, както и на значими сгради на територията още през далечната 2008 година. Тъй като в годините и след реституционните събития, голяма част от сградите, които преди това са се поддържали от държавата или от държавни структури, се върнаха в ръцете на собственици, на техни наследници. Години наред сградите не бяха поддържани, една част от тях даже изоставени, отдавани частично под наем с частични преустройства. Голяма част от сградите в централната част на града имат значителна архитектурна стойност, имаща отношение към характера, към атмосферата на Бургас и към живота на хората. Миналата година, по предложение на кмета на общината, господин Димитър Николов, Общинският съвет подкрепи инициативата и взе решение да открием една специфична форма на помощ към собствениците на сгради, общината да им съдейства, да изготви проектите за сгради, паметници на културата и такива в груповите паметници, с цел подпомагане на собствениците в процедурата по проектиране и най-вече съгласуване с Министерството на културата. Усилията, които се полагат, продължават. Хората добиха кураж и убеденост, че седейки за тях общината като институция, нещата се случват и резултатът е положителен.